Ми сега ще го пуснем на български, а пък аз и на английски ще го напиша. Да. Ами казвай, разказвай сега. Добър ден. Да. Казвам се... Чакай малко по-да се виждаш, да. Добре. Казвам се Тодор Василев. Да. Геоинженер. Виждам под земята всичко. Големи дълбочини, празни сухи дамари, водни дамари, в голяма дълбочина, ширина с точност. Ако искате да разберете, може да позвоните, да ми се обадите и в големи разстояния, в диаметър на 500 метра, мога да кажа къде има вода. И пукнатини, кухини, всичко намирам. Да. Гореща вода, сухите... Гореща вода, миризлива, ако мирише на сяра, мога да кажа. Топла, ако е водата, мога да кажа колко е топла. 37, 60, 50. Казвам ви всичко със точност. Да. Ти си най-големия тук в региона, най-добрия. Най-големия. Да. Най-големия. Ами с какви уреди работиш? С три уреда. С пръчка и с вече допълнителните, които казват дали действително си има вода отдолу или няма. С багети един вид? Багет, или... пръчката само ориентира. Тя метална ли е или не? Не, аз ще заснима, ще заседиш. Носиш е в тебе? Сега веднага ти казвам къде има тук вода в района. Mm-hmm. Веднага казвам къде има вода в района. Там където е ония белия блок, mm-hmm. Бялата кола, там има вода. Mm-hmm. Сега да проверим в този район насам. Тук има на около 400-500 метра. Mm-hmm. В тая част друг дамар. Друга вода. Тая е друга. Аз вярвам в това и нещо, защото аз с метални багети съм минал на туба с вода и се събират. Кът мина. Ти много лъжат, ме. Mm-hmm. Много лъжат. Аз ги не, смисъл, виждал съм, че влияй някакво поле, виж, прави водата, тя виж, нали е електропроводима виж, и... Виж кухината как хваща сега. Виж. Ето ти шахтата. Mm-hmm. Очертавам ти. Тя ще кажа колко е дълбока. 1, 2, 3, 3,5, 3,5, 4 метра е шахта. Mm-hmm. Това е кухина. Да. Обаче, когато няма вода, виж какво прави. Това са вече по-важните неща, които действително казват има ли вода или няма вода. Ако няма вода, ще се върти това шише. Mm-hmm. Празно. И то ще се завърти колкото е дълбочината и ще спре. Ето го тръгва, видиш. Казва, че тук вода няма. Mm-hmm. Това е истински инструмент. И спира. Ето. Да. А това казва, когато има вода. Пълното. Тук ако има вода, това ще трябва да тръгне. Пак то ни тръгва, значи няма. Това нещо не може всеки да го направи. Това да се случи, ще видиш, ще се убедиш в това, което ти казвам. Там до бялата кола има дамар. Ще отидем, ще маркираме и ще го видиш. Ето сега. Това нещо, ако има вода в тая шахта, това ще почне да се върти и се завърта колкото е дълбок дамар. Mm-hmm. Дълбочината на дамар. Ми хубо, той телефона ти се вижда. Ти си от, от Ахелой, тук от района Бургаска област, от всякъде мога ти звънят. Аз ще го напиша и долу под клипа номера и да звънят. И на английски може да напишем нещо. Тук живеят англичани, мангличани, някои кого. Те руснаците и те на български разбират. Те разбират, те знаят. Да, те ще таковат. Сега... Сума ти вода си намерил. Демонстрирам да се убедиш.
Хубаво, добре. Там, дето бялата кола, има някакъв домар, има отгоре. Така и отива към морето. Ми хубаво, ще отидем сега, добре. А, той знаеш кой домар е? Дето бяха извадили чешмата на брега на морето. Спомниш ли си една чешма, дето извадиха тук на брега на морето? Да, да, да. То се същия домар, аз съм го засичал. Mm-hmm. Сега отиваме при него. Добре, айде. Първите клиенти вече дойдоха. Нещо ще кажем. Нещо. Аз работя при него на градините. Тук е има една. Видяха номера на колата, какво пише и спират да взимат номера. Най-известният водотърсач сте тук. А? Най-известният водотърсач. Да, точно така ще пишеш. Що ми нефт, че ходиш да търсиш? Някъде е влага в Крико. Дойдох ми сега тук до Белия блок. Пред гаража. Той дърво, какво е? Специално ли е? Клонката. Чай сега да не губиш концентрация. Тук има една шахта. Ето, обърна се. Ей, тук мината, или? Пиши, къде я засякахме? Те и там. От 200 метра. Сега, правим така. Ма той сега дали е канализация или не? Така. Викам канализация ли засичаш или не? Такъв естествена подземна вода. Тук минава подземна река сега, тъй ли? Река в долу, да. И отива към морето. Метра е дълбока. Много дълбока. Много обаче вода, много. Сега мерим с другите това. Uh-huh. Да видим дали е кухината празна. Аха. Да. Затова другия колега, дето търси, той винаги проверява, но не може да каже вода има ли или е празна. Или е кухина. Той работи само с пръчката. Ти значи и кухини намираш и не само вода. Тя пръчката лъжи. Тя само дава пукнатината. Да. Дава, че има пукнатина, обаче вода има ли вътре, не може да даде. Сега ще го сложим. Сега да видиш река, един метър широк. Сега ако има вода, тук ще тръгне той. Ако тръгне той, ще ще работа 100%. Има. И ще се завърти колкото е дълбоко. Това ги прави момчето сега за снима. То ще се върти сумати време, тя дълбока остая, няма го чакане. Сега, показа, сега ще върти колкото е така. Показа, че е с вода. Като направим кръг, като метър, почвам да броим. Ето, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Метра да е дължината на този дамар. Ако, е, морето е. Ако няма вода, много вода, гледай какъв дамар. Тук като завдари една сонда, може да ги захрани всичките. Сега, ако няма вода, се върти това не. Ето сега, виж. Ето гълата на шахта. Ето,
слушай, тук казва, че вода няма тук вътре. Сухо е това нещо отдолу. Ето, пускаме това, което искаме за вода. Това шише няма да мръдне. Защото казва, тук отдолу вода няма. Сега ще го пробвам, тъй момче, тук е пробвал съм 700 човека. Ела, фаните и вас. Къде? Искаш сон дали да биш някъде? Не. Иска да му снимам клип. Ела, дръжто и шише на 10 сантиметра от земята, така застани върху дамара. Виж какъв широк дамар. Това не е пълно това. Не бях засичал, но не се бър такъв широк дамар. Дръжто и шише така. А трябва да държи на него? Дръж така сега. Аз извадих по-голямото, но не по-малко, но нищо. Дръж така. Дръж. Ще да тръгне да се върти. Да. Виждаш ли каква е разликата от тези от мен? Я ти ли най-големия, сега прави клип, ще опускам от на арабите. Окей. Че са сяра? Стои се проверя, като има сярна вода и то ако се върти. Ако има сяра, почва да се върти. Да. Сега тук е вода с сяра вътре. Ще пробваме. Да. Не, ясно. Имаш всякакви инструменти. Е, да видиш, че той няма се върти там.